see the Perovsk River, which is also called the Channel. Compared to other rivers in other neighborhoods, the Perovsk River is one of the cleanest. The reason is that a few months ago there was a spring cleaning, but as you can see, a new rubbish is formed. Не! И сега се намираме малко след национална стадион в посока Попа. Така. Добър ден, имате ли ми? Да ви попитаме, ние правим едно изследване и според вас замърсени ли са реките в София? Дали това е проблем за вас? И то много замърсени. Какво мислите по този проблем? Просто ние сме си виновни, ние си извърляме бокуците там. Никой не е виновен, така че трябва ние да почнем да... Първите 7 години са много важни. Благодаря много. Добър ден. Правим проучване и според вас замърсени ли са реките в София и дали това е проблем за вас? Да, но може би това е цялото замърсено. Какво мислите, че трябва да се направи какво проблем? Висока дистанция. Висока дистанция, добре. Само за това и от положителите. Трябва да бъдат също с модерните високи дистанции на края на положителния цикъл. И това е проблем. Иначе нашите реки избори. Макар да... Добър ден, може ли малко? Замърсени ли са реките в София, дали това е ваш проблем? Ами, замърсени са, но поне на този етап не е мой проблем. Поне да пия чиста вода. Дами и господа, това е положението. Моето поколение не знае за реките. То въобще не знае, че в София има реки.